Днес сме на втори влог и току-що изкачихме Альоша. Днес ще пробваме нещо друго. Пак в почивката набързо. Много е яко времето. На върха на тепето. Альоша днес ще направим отгоре до долу. И после най-много още едно спускане. Общо две. Тук няма много пътечки, тъй че каквото дойде. Айде да следваме. Газ, тук не е каран от 100 години. Опа, бързо влизаш. Оп. Ух. Ех, как удари шината. И това е финала, което е нищо. И това беше за деня.